Има още тел. Има, бе. Има. Само има. Да, аз имам една тъбичка на финала, като извадиме на сухо да настъпим и изкараме водата, ще я промиеме с една тъбичка. С водата. Няма смисъл. Не, защото сега не мога да натиснем да... Влади, стига и толкова. Дай да я вадим. Още много. Ама ти до гумаджията ще стигнеш при всички положения така. Ето, при всички положения ние може да отидем с неговата гума до гумаджията. Да, бе, да. Не сме на 1000 км. Ма дай да се поупражняваме. Готови ли сте? Айде, да видим. Дай да обърнем да видим от друга страна, не по-прилича. Чакай, не бе, че ми захапва. Идеално. Добре. При това изтичате, че може да я почакаш. Изтича реката, доста време. Изтича реката, да. Ама реката ще изтече след няколко месеца. Викам да я теглим на сушата, пък Но по-добре да я бута, че иначе ще загоре пак кал. Ето го тръмките да закачи. Въжа и дръпка. Да не пада, че пак ще караме да бъде. тя си е готова, само трябва да я надуем. Идеално. Абе, вижте Владо да не отплува с реката. Че него не го вързахме. Нека да това Превиска, бе. Тук На пътя, на пътя. Тук бе, тук бе. Ето тук. Да, е там. Тук е далече компресора на Калин. Ама нали ще гърми, бе? Ама чакай, гърменето включва компресор. Да. Сигурен ли сте? Да. само да залепи. Тя се гърми да залепи, после трябва веднага да почне да се помпа. Не, трябва да се почне помпането преди Да. гърменето. Не, може и след това. Ние гърмехме след това помпа. Според мен ще й помогне допълнително, ако ти влиза. Да. И около нещо много да хареса. Тебе те харесват. Иначе чорапите са сухи. Да. Ма, Владо, аз за рождения ден ще ти подаря чорапи до кръста, бе, чорапи. Такова, бутуши до чатала. Чорапи до кръста му подаря. Чорапи до кръста? Жартиери Ще ми искаш с жартиерки нещо. Бе, малко пръстите съм се намотрили, това е. Реката е сигурно има, но много топло. Чай, че мисля, че ми е леко влажен и не да я дотушиш. Не е възможно. Аз защо съм гледал да бордират директно сетер? Пръскат, палат и пясък за такова. След това те се надуе. После веднага помпат. Защото се получава вакуум. Много като е мръсна джампата и гумата, няма да залепи толкова перфектно. Ама не съм го гледал номера с бензин да става. Сигурно става, щом става. Става. С бензин да. Става и спиратка, между другото. Да. Пиратка не става. А откъде пък Не бе, с голяма пиратка. С голяма е така и е толкова дълга с фитилка. От тук бе, през гумата. Пъхаш и палиш и пъхаш. И бегаш. Да. И бегаш. Какви си предложенията? Приемам ги.